Вижте какво имам, приятели. Цяла кофичка с гроздие липа. Дойде време да направя сладкото от гроздие. Ето го изчистеното гроздие от чепките. Трябва да е 2 кг само зърна. Слагаме си го на котлона и добавяме 3 чайни чаши вода. Похлюпваме го и го оставяме да заврем. Готово е. Сега ще го оставим леко да се охлади и ще го прецедим. Сега ще пристъпим към прецеждане на гроздето. В един съд с цедка първо прецеждам сока. Сега трябва това да го намачкаме, за да може да излезе и месещата част. Първо мачкам с лъжица и накрая с буркан или с чаша, ако има останало, да излезе каквото може. Ето тук вече може да използвате чаша или буркан, за да може да се изцеди напълно. Ето още излиза. Ето го е готов сок. Разбъркваме хубаво. Разбъркваме го и ще опитаме дали е станало. Вече е готово сладкото. Сега ще му сложа малко лимонов сок. Изключвам котлона и след 1-2 минути го махам.